Председателят на парламентарната комисия по земеделие и русенски депутат от реформаторския блок Румен Христов е разговарял с председателя на Селскостопанската академия Тотка Митова. Исканите 34% съкращения в института Образцов чифлик да се отложат, поне докато се прибере реколтата. Ако институтът премине към Русенския университет, пилотният модел може да се приложи в Аграрния университет в Пловдив и Тракийския университет в Стара Загора. Много настоявам пред ръководството на Министерството и пред Селскостопанска академия да направим този пилотен проект и да видим дали той може да се осъществи. И на това мнение сме всички народни представители от нашия регион, или почти всички, защото не искам да гарантирам за някои колеги, с които не съм говорил. Многократно сме разговаряли с областния управител господин Бурджиев, с ръководството на академията, с господин Белоев сме се виждали многократно, но на този етап Министерството на земеделието счита, че не са готови, че е рано и професор Митова и тя не е така дала окончателното съгласие. Диалогът с Министерството на земеделието и Селскостопанската академия продължава. Целта е съкращенията в Образцов чифлик да не надвишават предвидените 10% за държавната администрация. Проблемът в Русенския институт е, че помощният персонал е повече от научните работници.